Здравейте! Намирам се на носеща колона 13, непосредствено под опорите. Тук може да видите състоянието на пешеходната част, в какво състояние е корозирала. Нагледно това показва, че техническо обслужване на тази част на моста от общината АПМРБ е извършвана от години. Да не говорим сервизните колички от среща и видимо не са премествани от 20 години. Сега ще покажа състоянието на колоните, които за АПМРБ характеризират в добро състояние на моста. Ви нагледно ще видите какво е състоянието. Нали, искам да подчертая, че не съм първия, който снима, но ще се постарая по-оперативно и по-детайлно да покажа състоянието на колоните. Чувате в момента при преминаване на камионите и автомобилите неизправната, когато ние направихме видеообследване и констатирахме, че в тази колона в основата вибрацията е 45 Hz. В сравнение мога да кажа, че в съседната колона, където фугата е изправна, вибрацията е не повече от 10 Hz. И така, виждате, тук също е една пукнатина, която запи община Варна, ета Иван Портник, МРБ, според тях това са естествени пукнатини. Явно е нормално поддръжката на моста да е такава. Сега ще покажа и другата част на моста. Чувате, нали, какъв звук се чува от преминаването на камионите. Искам да кажа, че поради тази мърливост, че тази фуга е направена вече една година, ние констатирахме в самата колона долу множество пукнатини, като някои от тях са хоризонтални в самата носеща града между 3-5 мм, които според всички европейски норми Еврокод се считат критични и изискват незабавно обследване и мерки по ограничаване. За съжаление, за АПИ и МРБ, както винаги, докато не стане някакъв инцидент или нещо изключително, те няма да тръгнат да поддържат този мост. Виждате в какво състояние. Със сигурност независимите експерти на АПИ, които са ги наемали, са се качвали тук да обследват моста. За тях и състояние е нормално. Ето къде даже има тук. Трябва да внимавам много къде стъпва с риск за живота си. АПИ и МРБ явно не е критична и няма нужда да се извършат инженерни мероприятия по ограничаване. Интересно е състоянието на банките на опорните лагери, които видимо се вижда, че са с пукнатина и явно откъснати или не съдържат както е нужно по проектната си
връжда, което доказва, че в това място на моста от 20 години жива душа, извършваща техническо обслужване на моста, не се е качвала. Ето, виждате, тук е още една пукнатина, тук е още една пукнатина, тук също пукнатина, тук също пукнатина. За всички нашите мили държавни инспекции, които ресорни се занимават с обслужване, инспекция и контрол на този мост, явно състоянието, което демонстрирам, е нормално и не се нуждае от спешни мерки по ремонт, обследване, ограничаване на пукнатините. Тук също ще визуализирам състоянието на платната, където е видно, че мерки по техническо обслужване на моста, едно стратегическо съоръжение без алтернатива във Варна, не са извършвани явно от повече от 15 години. Насреща виждате сервизните колички в далечината, които би трябвало по норматив Германия на 3 години да се извършва визуална инспекция на тази част на моста. Такава инспекция явно тук от 15 години не е извършвана. Само искам да кажа, че Германия на всеки 3 години се минава, моста се обследва, всяка пукнатина се картографира, снима се, маркира се и минимум един път годишно минава инспектор, който проверява след маркирането колко пукнатината се е разраснала и какви мерки трябва да се предприемат спешни по тяхните ограничавания. Благодарим на община Варна, че заключи Капаците гори, но ние сме решителни хора. С малко с риск закачихме по друг начин с цел да визуализираме състоянието на моста. Ето тук пак пукнатина. Тук ограждението, за съжаление, въобще да се липсва. Ето там виждате над опорния лагер, също има пукнатини. Тези лагери не виждам да са обслужвани. Тук е малко по-добро състоянието. С колона изцяло арматурата явно е изгнила, тъй като самата фуга горе не е изправна и при всеки дъжд воздата изтича надолу, което мокри пряко бетона и го разрушава. Ето виждате тук арматурата в какво състояние. Тъй като АПИ, ние сме съзирали АПИ, община Варна и кмета многократно с писма,
За тях те не отговарят или отговарят, че състоянието на моста не е критично. Ние сме решили да съзираме вече ресорните европейски комисии, Комисията по транспорта, с извършеното обследване, те искане да се извърши независима експертиза, която да постави точка на въпроса какво е техническото състояние на моста. Ето виждате, тук е даже парче има от бетона паднало. И са носещите лагери, които би трябвало да са смазани. Нагледно е виждано, че тук 20 години никой не е извършвал никакви действия по обследване. За съжаление, това е ситуацията. Не знам какво да се случи. Да нашите управници да решат и да направят нужния ремонт на този мост. За съжаление, тяхната немарливост години ще коства на данъкоплатците милиони левови допълнително за липса на обслужване на моста от 20 години. Тук са ви видно състоянието на опорите. Видно е, че всичко е корозирало. Държа да спомена, че още 2015 година предложихме алтернатива на кмета на Варна Иван Бортник, проект за нов мост да бъде заявен за европейско финансиране. За съжаление, по-важни градостройствени негови той не счете, че е нужно да се срещне с нас. Искам да кажа, че в Европа един мост модерен се строи близо 18-36 месеца. Значи сметнете, ако имахме един деен кмет на активна областна администрация, такъв нов мост вече ще да има въвод. Независимо от всичко, ние продължихме 2019 година да настояваме, като организирахме среща на ниво МРБ, която беше потвърдена лично от кмета Иван Бортник, областния управител на Варна Стоян Пасев и господин замминистъра Нанков. За съжаление, на май 2019 година, ако не греша, поканихме експертите на МРБ, които бяха специалисти по твърди мерки или по инвестиции европейски за нов мост. И нашето чудване беше, че нашите управници, които на всеки избори изразяват, че правят нов мост, проектират нов мост, мислят за нов мост, не се явиха. След това направихме още опити, като уведомихме МРБ писма, министър Аврамова. Също уведомихме Министерството на транспорта. Лично уведомихме Бойко Борисов, Министерски съвет. Нали, няма да скрия, даже аз лично говорих с него по телефона, което той поема ангажимент,
когато идвала Варна, това беше на предните местни избори, да направим една среща и ние пиотата и активните граждани, които искаме промяна във Варна, изграждане на един нов модерен мост, да си кажем болката и той да не съдейства такъв проект, който искам да кажа, че Костер Черноморска икономическа зона беше направил още 2018 година с нужната обосновка да бъде заявен още 2019 година. За съжаление, минаха 2 години, до сега никой не ми се е обадил, никой не е отговорил от инстанциите, което нагледно показва колко е ангажирана нашата местна управа, кмет и държавна власт по отношение градивно да се направи ремонт на моста и да се планира нов мост. Искам да кажа, тъй като в интернет много изявени експерти в кавички се изявяват, че такъв проект ще се случи от ГЕРБ близките тук 2 месеца след избори. Аз не знам как инженерно някой може в света да направи проект за капитален ремонт на мост такъв, на който е видно, че не е правилно обследване от 20 години. Също факт е, че ние изследвахме сеизмично обследване на моста, независимо, че имаше предписание на областния още от 2009 година, но този мост не е направено. Както и геодезично заснемане на моста, което по никакъв начин не мога да гарантира, че няма слягване някъде. Практически не знам как си правят те тук община Варна, техните експерти, проектите и кои са им специалистите по инженери, по проектанти. Но за нас без нужните обследвания в обем инженерни няма как да се направи качествен проект за капитален ремонт на този мост. Преди малко бях в насрещната колона, 12-та, където ви показах също една пукнатина, тъй като много експерти се изявяват, че пукнатините били повърхностни в бетона. Интересно как точно са ги определили, че са повърхностни, като никой не се е качвал в колоните да ги обследва. Това е друг въпрос. Искам да кажа, че следващата колона от нашата инспекция, която е 14-та, където виждате съседство, има на много места дефекти по нарушена повърхност на бетона, като ние с дронови допълнително сме изследвали странично колоната и сме визуализирали, че има и хоризонтални пукнатини, които изискват нужното обследване и инженерно ограничение. За нас най-спешната мерка, която трябва да се предприеме, е да се направи възможно най-бързо ремонта на фугата, тъй като неизправната фуга води до
последствие до натоварване вибрационно на цялата колона. И от нашето изследване е показало, че пукнатините, специално в колона 13, са множество. Какви са? Проходни ли са, с какво разкритие са, с каква дълбочина? Трябва специална апаратура, която да извърши обследването и такова обследване да се каже какви мерки инженерни трябва да се предприемат. Това е, което мога да кажа. Чувате какъв удар се чува. За нашите управници това е нормално експлоатация на един мост. Очудването ми е, толкова милиони бяха похарчени за капиталния ремонт на моста. Днешния състояние, инженерна практика, една фуга не може да се смени, да се ремонтира вече една година. Това е някаква електрическа инсталация, която не знам, дано да не тече ток тук, тъй като е метална конструкция. Това е за сега. Ако искате да видите на друго места фрапиращи ефекти, пишете под поста. Когато имаме възможност, ще покажем и на други места състоянието на самия мост. Довиждане за сега.